Няма как да не поговорим и за болката. Ако имате шевове или разкъсвания, хигиената след тоалетна е критична. Бутилката за след родилна хигиена на Кампол е един от тези продукти, за които много жени казват: защо не знаех за това по-рано? Уринирането след раждането може да бъде съпроводено с болка от микротравмите. Тази бутилка е проектирана така да се държи наобратно и е с накрайник, който има множество малки отвори, които създават нежен, успокояващ душ, който почиства шеловете без физически контакт и без излишен натиск върху раните. Направено е от специален мек материал, който позволява да контролирате силата на струята с лек натиск на ръката. А дългата, извита под ъгъл дюза, достига лесно до интимната зона, без да заемате сложни пози. Ако обаче болката и отокът са по-силни, вашият спасител е охлаждащата превръзка. Студът действа като естествена опойка. Той свива кръвоносните съдове и драстично намалява оттока на тъканите. Този терапевтичен ефект успокоява болката от шевовете или разкъсванията, което ще ви помогне да сядате, да се движите много по-лесно. Превръзката е за еднократна употреба и е изключително практична в болнични условия, където нямаме хладилник. Активира се лесно, чрез силно притискане и разклащане. Тя става ледено студена за секунди, навсякъде и по всяко време, без нужда от хладилник.